Моника, тук ли да отрежа или? Не, само където е съхнало. Мамо, тате, трябва да ви сподели нещо много деликатно. Какво става, да нямаш проблеми? Да. Видях нещо, което... Здравейте, как сте? Добро утро. Здравейте. Момчета, какво правите тук толкова рано? Да не се е случило нещо с Ролер? Не, Ролер е наред, само че... Гари ни изхвърли от апартамента. Какво? Не може да бъде. И ние не можем да повярваме. И искахме да попитаме, разбира се, ако не ви притеснява и сте съгласни, дали може да останем при вас за ден-два? Моля ви, Моника, моля, Мигел. Мамо, татко, нека да останат тук, поне за мъничко. Хайде, много ви моля. Добре, разбира се, може да останете. Браво! Много ви благодаря, наистина. Обещаваме да сме най-добрите гости. Педро, готви страхотно. Нико оправя леглата по конец, нали? Ама и аз. Матео има страхотен глас, така че той ще ни пее. И за да не ви безпокоим, бихме могли да останем да спим в склада. Да не ви се пречкаме. Не, къщата е огромна, освен това е полупразна. Да, така е. Да, но... Не. За нас ще бъде удоволствие. Страхотно. Много ви благодарим. Обаче ще трябва да се разберете помежду си за... Да, може ли аз? Оставете организацията на мен, много съм добра. Приятели, сега вече го закъсахме. Код червено. Симон! Луна, наистина благодаря. Но какво става тук? Дошли сте да направите серенада на внучката ми. Не, дядо, просто ще останат известно време у нас. Моля? Да, извинявай, дано да нямаш нищо против. Не, точно обратното, намирам идеята за отлична. Само така. Направо чудесна, дума да няма. Ще се наслаждаваме на дълги музикални вечери. А може да организираме и игри на открито. Аз съм много добър на голф. Ще си направим турнир. Дон Алфредо, какъв голф? Нали ще изпочупите всичко? Мисля, че преувеличаваш. А няма ли да ми изсвирите нещо? Добре. Не. Дядо, отивам на училище, а момчетата са на работа в Ролер. Така че купонът ще почака малко, нали? Добре. Разбира се, ако все още имаме работа. Да, стискам палци. Всичко ще е наред. Закъснявам за училище. Приятели, моля ви, дръжте ме в течение, нали? Добре. Така. Чао. После. Полека. Ей така, хайде, заповядайте. Добре дошли. С ваше разрешение? Моля, Много ви благодаря. чувствайте се у дома си.